се изостави днес. Сърцето ми пее, сърцето ми пее. Малко да се почина от този Георги. Давай ти си. Наси, какво ще готвим днес? Ами днеска ще направим летни рецепти. Ще направим една лимонова паста, изключително лесна, семпа. И ще направим един лек вариант на милфьой с смокини и рикота. Изключително лек, изключително вкусно и не е толкова вреден и калоричен, както оригиналната рецепта. Ще започнем с пастата. Нека започнем с пастата. Или искам теб, намеря малко работа. Да, искам малко работа. Тя за това влезе. Само да кажа, че сме наживо в Инстаграм и от време на време ще поглеждам какво ни пишат хората. Ами добре. Сега. Ти си първа. Така, първо ще си направим ето тези корички, които ще заместят нашето бутерцето, което използваме в милфоя. Да. За целта ни трябват точни кори. Които ще залепиш с масло, предполагам. Не, не няма ли? Да използваме добре. Масло. Сега ще видиш, Гала. Добре, добре. Слагаме една кора. И можеш... Направил съм си захарен сироп с една част вода, една част кафява захар и малко лимон. Оставам го да стине, мажеш хубаво цялата кора. На туалета. Много обичам Нанди движенията. Тя като готви, тя рисува, той е художник. То не просто да залепи две кори. Да не е само пред камерата. Ама ти какво съзърцаваш сега? Ти изготви нещо друго. Виж как хубаво рисува. Така е. Така, и след като намажем кората, точно така. Анди, слагаме малко прясна мащерка. Сгъваме на две. Мащерка за сладкото, за милфьоя, така ли? Явиш ти. Сгъваме на две и сега отново мажеш. И след отново, това ще да, сложим да. Още една кора, пак с мащери по същия начин. Аз ще го направя, ти прави ли друго. Продължа с пастата. За пастата аз имам предварително вече сварена паста. Използвам лингуини, може да използвате и спагети. На загрят тиган слагате зехтин, малко чесън. Задължително. Я погледни какво прави само и кажи така ли трябва сега, какво прави. Да, сега взимаш още една кора. Върху нея. И я слагаш отгоре. Е, така, аз това ще го правя, да. Да. Служи ли мащерка пак? Да. Да. След това, като задушиме, добавяме лимонов сок. Е, затова не слагам аз лимонов сок. Е, ма трябва. То само в началото пръскалилка, после спира. Да. След това... Как хубаво замириса, веднага от чесъч. Оставаме да повреза около една минутка горе-долу. Добавяме си нашата паста. Сварена. Сварена. Сварена, да. Вариме според указанията на пакета. Да, най-добре. След това ще си добавим малко пресен магданоз. Аз съм си намерил този къдървия. Може да използвате обикновения. Какъв не си виждал къдръв ли? Има един много къдръв. Да. На пазарчето няма ли при вас? Ще добавяме лимонова кора. Нещо се бунтуват против лимона, обаче тази паста се бунтува против лимона. Странно ми е това. И лимон сложи, лимонова кора. Ще е кисело ли тая паста? Ами няма да е много кисело, между другото. Приятно е. Само лимонова трева липсва, Галан, вътре. Съкън, не, стига. Ще стане много тайландско, азиатско. Да е италианско. Така. След това ще си добавим масло. И съвсем малко от водата, която съм вънял самата паста. Типично по-италиански. За да направим един хубав сос. Точно така. Наско. До къде го докарате? До подкривата круш. Еми няколко слоя сложих. Колко още желаеш да сложиш? Правиме две кори. Точно. По този начин. След това... Ако са три, лошо ли е? Ами... Три ли сложи? Явно са три. Да има. Да има. Че сме ларш. Да. То виждате колко кремообразна и хубава става, да? Ей, това не мога да го правя, Гала го прави това нещо, аз този номер не мога да го правя с... Иди при нас, когато ти го покажа и ще видиш как ще можеш да го правиш. Не, може би е заради леко тигана. Леко напред и дръпваш към теб, елементарно. Ема, не, по-добре не дей, че искаме да хапнем от паста. Да, ако искаш, ще пробвай. Не. Така, сега Анди, след като намаза това тук нещо, изрязваме краищата, да. Тъй като те са грозни. И с краищата правим паста. Примерно. Може и паста да направим. Направо талията ли си стана? Така. Изрязваме ги. Вземи си една картия за печене.
Е, няма ли сега да ги нарежем? После няма сега ли сега... ще ги нарежем, но ще ги нарежем направо на хартията, за да не си игра, после да ги претваряме една по една. А, добре. Само да ви кажа, че имаме хора в лайв чата, в Инстаграм, които се запознават и се свалят кой набор си. Искаме да познаем, да. Браво. 9-3 съм. Той нас свободен, не чакай да не го предлагам, може да не. Аз съм 9-3. Разразваме го на 8, на квадратчета. Слагам отново хартия за печене отгоре. И? Слагаме във фурната. Точно за около... Нещо тежко отгоре, няма ли да се надигнат тези неща? Да, ще сложим още една тава отгоре. За да може да останат плоски. Слагаме още една тава отгоре. Да. Печеме за 10 до 15 минути, като след 10-та минута вече може да махнем тавата, за да се отсветат достатъчно. И имаме онези прекрасни корички. И се получават тези прекрасни корички. Това са блатовете. Много благодаря. Да. Сега сигурно ги сме, че те са много вкусни и така, да. Ти къде знаеш? Не? Знам, защото съм правила. Така. Анди. След това... Наистина са много интересни. Браво, Наско. Ще продължиме с нашия крем. Мащерката усещаш ли? Да, мащерката и захарния сироп е много за нашия крем, интересна комбинация. Да, казваш. Имам рикота. Към нея ще ти добавя ванилова захар. Ванилова захар? Мед. Може да използвате и просто шушулка ванилия. Може да използвате есенция ванилия. Нека да има ванилия. Юка, установявам, че въобще не готвиш. Се възлагам някакви надежди, изненадваш се с надки обикновени захар. Неща. Ванилия, да. Захар! Ти чакам нещо преди малко на фотока се. Готвила ли си с ванилова захар, да те попитам? Юли, може да не съм готвила, но очевидно това е нещо нормално за кулинарите. И не се изненадвам. А тук преди малко за какво се изненада пак нещо, което беше толкова обичайно? И половината коментари не сте ги чули, аз понеже слушам тук. И само се смея, така че. За топа как ям. Така. Това ще е единственото сладко, което ще сложим в крема. Медът ще го подслади достатъчно. Тъй като и смокините в момента са доста вкусни, няма нужда да прекаляваме с сутъм. Си? Да. Я проверя, аз на теб разчитам, Анди. Ако ти не ми кажеш, че е добре, какво? Вкусни са. Така. Да, така. Добре. Добавяме също малко лимонова кора отново. Тая лимонова кора днес на всичко върви. Ами да. Не знаеш, че аз винаги гледам да комбинирам рецептите, за да може да използваме продуктите максимално. А от останалия лимон просто го изсеждаме за сока за пастата. Ето това е. Оптимизация на продуктите в кухнята. Имам разбита сметана, която сега ще добавим към рикотата, за да направим нашия крем малко по-пухкав. Знаеш? Да. Сметана, как е? Еха. Юли знае какво е сметана. Е, супер. Да, продадена на невеста и разни други овни. Наистина изглежда много пухкаво и да ми да си... Сметана. Недей, може да ми донесеш солта, ако искаш буркана. Защо са още сладища? Хубаво е да сложим една щипка, защото рикотата е доста безвкусна. Когато сложиш щипка сол, втваряш вкусовете на целия крем. Ето, това пък аз го знам. Това пък аз го знам, Гала. То я знам, ма не го харесвам. На сладкище винаги щипка сол ме. Да. И в палачинките аз никога не слагам щипка сол, пък са ми хубави. Така не може, че ще не са за авторски права. За кое? Ей, така исках да сложи сол, като така е известният турски готвач. Да, да, ама той слага такава едра сол, ти слагаш ситна, може да слагаш колкото си искаш. Едра много не върви да слагаме на десерта, защото ще стане доста сладък. И след като си направим нашия крем, може вече да преминем към сглобяването на десерта. Айде да го сглобим. Румяна Влахова пише, че много моли да види как Гала готви, щом постоянно аз това съм го готвила, аз това съм го правила. Добре, добре, Румяна. Ще сготвя специално. А ние искаме да усетим, а ние пък ще усетиме как Гала готви. Искам да знам, Румяна, какво искаш да сготви и с удоволствие ще го направя. Другия петък ще готвим с Гала в кухнята. Да, обещано. Така, започваме да строиме нашият милфиой. Слагаме съвсем малко крем. Аз съм си го сложил в пож, защото е по-удобно, но може и с лъжичка. Много хубаво. Може и в тази също. Не, тая е много хубава. Защо? Може да ще направя и в двете чинии. Тая все едно аз съм я правя. Защото имаме достатъчно и сме доста хора в кухнята. Да. Започваме като слагаме малко крем. В кухнята си само ти. Ние сме... А вие сте в трапезарията? Да. Да. Така да се каже. Слагаме малко смокини. Моля те, не ги използвай всичките. Остави ми... Ето виж колко има остава. Добре.
за това сложно име, за това прекрасно нещо ли ето, то звучеше като двигател с вътрешно горене. Кое е Милфьой ли? Милфьой, да. Това е Миле Фоле. Това е хидролизно, нали? Малко кремче. Ставаме по още една кора. Сериозно бе? Изключително внимателно трябва да се прави това нещо, защото иначе всичко просто... Да, Анди, много внимавай. Да не се изчупи. И продължаваме да строим. Това не е само два етажа. Разбира се, виж готовото как фантастично изглежда. Боже, как се яде това нещо? Абстрактно трудно. Трудно се яде винаги, но пък е... Имаме малко изпечени орехи. О, браво бе на себе. Които просто леко натрушаваме, не искаме да се супер смелени, искаме да ги усещаме. Аз слагам бъдем. И продължаваме да строим. Точно така продължаваме да строим. Колко е хубаво да си имаш асистент в кухнята. А пък другия петък ще си имаме гала. Ако ти имаш нещо друго да правиш, аз мога да го върша. Пожела ли нещо зрителката? Не. Така че, каквото избереш ти, нас това ще готвим. Какво обичаш ти? Аз не мога да се сета нещо, което нещо не обичам. Нещо пикантно да е гала, нещо по-дно ще сготвя. Нещо пикантно. Да. И не пикантно за мен. Аз по сега на всички ще ви уидисвам. Тога не може. Еми, да видиш какво ни е на нас. Готвачите. Можете ли, бе? Боже, може да построим до 5. Добре. Да кажем. И сега слагаш, предполагам, виждам отгоре мащерка. Още интересно ми е с мащерката да видим какъв ще е вкусът. Много е приятен. Да. Добре, и нещо много приятно предстои сега, колеги, след рекламата. Снощи си поговорих и се срещнах виртуално с журналиста Ралица Василева. Знаете, че тя живее в Щатите от дълго време. Била е наш гост в студиото, скъпи зрители. Един много дълъг разговор направихме тогава. Тръгнахме от детството и до славните години в CNN. Така че сега ще си говорим за други неща с Ралица, за това, което в момента и се случва. Тя е преподавател за първи път тази година наживо ще се види с студентите си, защото от няколко години преподавано заради пандемията, да, за която също си говорим с нея, каква е преподава сега наживо, каква е ситуацията в Щатите с пандемията, какво се случва утре, знаете, че е една от най-черните дати в съвременната ни история, 11 септември, и за това ще ни разкаже Ралица Василева след рекламата.